И здравейте хора! Както казах, вчера трябваше да кача видео, обаче не успях. И днес исках да кача по принцип едно видео как се дава моя приятелка, по принцип пробваме такис, но това видео ще го кача утре. Това означава, че днес ще има едно видео, утре ще има второ видео и в събота ще има трето видео, където ще отваряме пак опенинг изобщо на мегатин, хора. Даже май на 2 мегатина, защото тати в събота ще ми вземе 2 мегатина и ще си запълна всички стадиум старове. И сега пак ще гледаме албума ми, хора. Ще показвам от всеки един мой отбор любимата ми карта. Така, започваме с Астън Вила. Емилиано Мартинес. Той е много добър аржентински вратар. Да спаси Аржентина, да не кажа, на финала на световното. И да, няма какво се коментира по принцип. Ман Сити, така. Няма какво да коментирам Халанд. Халанд е носител... Щеше да е носител на златната топка, но според мен Меси не заслужаваше златната топка. Трябваше този пич да я вземе, но какво се прави? Тук сме Арсенал. Любимият ми играч от Арсенал е Сака. Сака е буквално принцип един от най-добрите английски играчи като цяло и е доста добър мидълфър като цяло и просто много ме кефи. Продължаваме с Манчестър Юнайтед. И най-добрият играч от Ман Юнайтед ми е Касемиро. Касемиро е доста добър играч като цяло. Той беше в Реал Мадрид, но вече е в Ман Юнайтед и той няма да ми е един от доста любимите играчи. Продължаваме с Нюкасъл. Нюкасъл със сигурност е Исак. Такъв младок, страхотен, просто прави уникални голове и няма какво да се коментира. Ливърпул. Ливърпул, любимия ми играч, категорично е Ван Дайк. Да, хора, знам, сигурно щехте да си помислите, че е Салах, но не, хора, не е Салах. Защото Салах според мен е доста добър играч, но просто Ван Дайк ми е любимият дефендър някога. И за мен той е уникален и предпочитам Ван Дайк пред Салах. Продължаваме с Уест Хем. Ето тук от Уест Хем по принцип няма много любими играчи, но като цяло по принцип ми е Зума. Зума е доста добър гвардиан, доста добър защитник като цяло и затова избирам него, но иначе не ми е любим много, ама да. Като цяло това е. Барселона. Тук са доста добри. Любимият ми играч от Барселона, хора, е Гави. Гави безспорно е един най-добрият младок, даже да не кажа. Той е буквално най-добрият младок в кариерата сигурно на Барселона и затова много го харесвам просто. И да, продължаваме с Реал Мадрид. Хора, от Реал Мадрид любимият ми играч е Модрич. Модрич е доста стар играч като цяло, смисъл на 30 няколко беше вече. Но все още той се справя супер добре. И това всъщност е доста... Това за мен е доста добър играч. На 30 кусур години да се справяш по този начин е доста велико като цяло. Иначе Джуд Белингъм е добър, но наистина Модрич е велик по принцип. Изкарат се всички в Реал Мадрид, години и си ги заслужава. Продължаваме с Атлетико, хора. Да не забравяйте, утре ще кача видео как пробваме с една моя приятелка такис, хора. Затова и още някакви англичански неща, знаете. Продължаваме с Атлетико де Мадрид. Атлетико де Мадрид, Мората, брат. Мората, да не говорим, че от Испания любимия ми, като цяло почти любимия ми клуб, който е от световното, на първо ми е Португалия заради Роналдо, но Мората е удивителен играч. И като цяло по принцип и Гризман, но просто много ме кефи Мората и да. Продължаваме с Пари Сен Жермен. Килиан Ембапе, някакво да кажа, просто Ембапе е носител на Golden Boot, носител е на световно, дори през 2018 биха Аржентина, което е доста голямо постижение. И няма какво се прави, продължаваме с Байер Мюнхен.
от Байер Мюнхен любимият ми играч е Мусиала, хора. Мусиала е най-добрият модок някога, хора. Супер як е и много ме кефи, да си заслужава всички карти. Борусия Дортмунд, любимият ми играч, хора, е Марко Руис. Марко Руис е една от най-добрите, изобщо, как да кажа, най-добрият форвард в историята. Знам, че някой ще ме... Нали, не е най-добрият форвард, но е доста добър като цяло. Писал капитана и той ми е любимия от Борусия Дортмунд по принцип. Продължаваме с Байер Леверкузен. Байер Леверкузен, хора, любимият ми като цяло по принцип е Флориан Уиртс. Доста добър играч е. И просто ме кефи начина му на игра. И като цяло, да. Продължаваме. Тук малко ще скипнем някои отбори, понеже видео ще стане доста дълго. И продължаваме с Порто, хора. Порто, безспорно любимият ми играч е Пепе. Но хора, за съжаление, аз го нямам на карта и няма как да го покажа на карта. Просто погледнете целия Порто и ми остава буквално само Пепе, хора. Пепе ми остава. И да, като цяло той е един от най-добрите стари защитници, най-добрият защитник като цяло и един от най-любимите ми. Продължаваме след това с Залцбург, хора. Залцбург са доста, в момента се справят доста добре и любимия ми от Залцбург е вратарят им. Просто и да, той е просто доста добър вратар. И да, като цяло. След това имаме Лацио, но като цяло от Лацио нямам никой любим, затова ги пропускаме, отиваме на Интер. Като цяло от Интер, от тази страница най-любимия по принцип, чакайте, Барела. Той е един от доста добрите мидълфъри и е доста добър мидълфър като цяло. Най-добрият мидълфър за Интер е. И да. И това продължаваме с Милан. За Милан просто някакво да кажа. Буквално доста играчи са уникални, но единственият, който ме кефи, в смисъл не е единствения, но този, който най-много ме кефи е Рафаел Ляо форвард. Той е уникален. Просто някакво да кажа за него. Продължаваме с Ювентус, хора. Ювентус е Пол Погба. Погба има доста як стил за футбол като цяло, доста як селебрейшени има. И ме кефи това, че е от Франция. Франция също ми е доста любим отбор. И да, тук скипваме някои отбори и направо отиваме на некдженовете. Некджения, любимия, който имам е буквално Алехандро Балде. Уникален играч, уникален младок. Алехандро Балде, Барселона, дефендър, все пак Барселона ми е най-любимия отбор все пак. И продължаваме нататък. Любимата ми подписка, безспорно аз се колебах между KDB и Педри, но това е Педри, хора. Все пак вижте колко готина карта е, като цяло дизайна и всичко. И KDB е доста яка, но за мен просто Педри е по-яка. Знам, че по принцип KDB е по-рядка, но много повече ме кефи Педри просто. Ето тук Хулиан Бранд и другите ми. Любимият ми култ хиро е Торе. Хора, Торе не стига, че е най-рядкият култ хиро, заслужава си го. И един Ман Сити, той е просто уникална легенда. Хора, и няма какво да кажа за него. Така. Продължаваме. Legendary Moment. Любимият Legendary Moment със сигурност е Роналдиньо, хора. Роналдиньо е уникален играч, просто уникална легенда като цяло и задължително си заслужава картата в албума. Като цяло според мен. Продължаваме тук с херитейджовете и като цяло любимия ми херитейдж, който имам за сега, хора, е Родри. Уникален играч, уникален за Ман Сити, просто някакво да кажа за него. Продължаваме с проелитите, хора. Тук ми липсва само Габриел Мартинели, хора. И любимия ми като цяло проелит буквално е Роналд. Хора, Роналд за сега, иначе има и, даже няма по-силни от като цяло. Най-силният проелит по принцип е, мисля, че стойте да видя само принцип,
най-силния проелит. Мисля, че е на... Стойте да вида, Гнабри, Опамегано, Мартинели. Мисля, че е Дейвид Алба. Дейвид Алба е по-добър по принцип от троната, ама за сега любимият ми е Роналд Арохо. За нищо няма да си го дам, буквално наистина то пролит много ме кефи. Продължаваме с тоговете. Като цяло просто някаква говоря на любимия ми стоко, буквално мисля, че всички знаят кой е. Стоко Перлин Хълмънд, уникален играч, уникална карта, някаква говорим. Продължаваме с черните карти, хора. Вижте вече колко черни карти добих се с новата Тони Крос. И любимата ми черна карта по принцип е Неймар, но хора, аз за съжаление я нямам. Липсват ми само Неймар и Габриел Джесус е тук тези двете. И като цяло ми липсва само Неймар. И да, тук продължаваме с Дазен и артистовете. Като цяло от артистовете сигурно любимата ми карта е може би Роналдо. Добре, Роналдо Artist of the Game е една от любимите карти като цяло. Artist of the Game. Роналдо не се заслужава самата карта Artist of the Game в албума, уникален играч. И да, като цяло. Продължаваме с Stadium Старовете, хора. Stadium Старовете са някакво говоря за тях. Ето ги. Джак Грилиш, Донарума, Рафаел Ляо, Маркъс Рашфорд. Продължаваме тук Гави, имам доста. И любимия ми е Гави. Любимият ми, по принцип, един от любимия ми играч след Роналдо е Гави. Като цяло няма как да не го избера, просто и е уникален като цяло. Тук продължаваме с тук картите, които ги дават безплатно с албума. Тези от Екопака. Любимия ми от Екопака, който ми се е парал е Педри Limited Edition. Уникален играч. Просто на трето място сигурно след Гавие. И любимия ми New Singing накрая, хора, е Андре Онана. Онана е доста добър New Singing като цяло в Нюкасъл, ще да кажа, в Man United. И доста добри като цяло. Ето ми го и Центурия, на който имам само един Центурия, но те са доста рядки и е нормално по принцип. И да, доста даже се кефа, че имам точно на Мануел Нойер, защото той ми е един от любимите вратари като цяло. И да, ако искате още такива клипчета, да знаете, утре очаквайте видеото с Такиса, а в събота пак опенинга, хора, с мегатиновете. И чао!